Доктор Ралица Делиганева завършва Медицинския университет Варна през 1996 година. През 2002 година придобива специалности по детски болести и детска неврология. Доктор Делиганева има сертификат по клинична електроенцефалография, лечение на епилепсия и трансфонтанелна ехография. Работила е в Университетската многопрофилна болница за активно лечение Света Марина във Варна, първа детска клиника по пулмология, алергология и неврология Варна и Медицински център Детско здраве в София. От няколко години доктор Делиганева е завеждащ многопрофилното детско отделение на болница Здравето София, член е на Български лекарски съюз и Дружество по детска неврология, психиатрия и психология на развитието. Здравейте! Вие сте отново с рубриката Портрети на лекари по единствената здравна телевизия God Health. Аз се намирам в новия дом на детското здраве в София, лечебницата, специализирана медицинска практика. До мен е доктор Ралица Делиганева, която е управител. Здравейте! Здравейте! Благодаря, че ни посрещнахте в своя съвсем нов център. Какво предлагате тук, ще ни разкажете след секунди, но първо защо името е точно такова? Много интересно! Лечебницата е плод на специално търсене на българска дума, която е еквивалента на думата амбулатория, което е всъщност лечебницата, амбулатория за специализирана педиатрична помощ. И лечебница е българския вариант на тази дума. Вие защо решихте да се занимавате с тази сложна, на мен поне така ми звучи, като много трудна медицинска специалност? Точно работа с деца. Ами в ученическите си години моята мечта и натам бяха насочени усилията ми беше да стана актрис. Но по ред стечение на обстоятелствата това не се случи. Завърших медицина и след това реших, че педиатрията е нещо, което дава възможност човек да разкрие творческия си потенциал и като човек да бъде в различни роли. Децата, за да могат да бъдат предразположени, човек, лекаря трябва да бъде и артист. Може ли да се каже, че този медицински център е ваша сбъдната мечта? Абсолютно да. Идеята, когато започвах да правя всичко и проекта да се осъществява, беше той да е място, където дори детето до прага на медицинския център да е било оплашено, стресирано, притеснено, че отива на лекар. Прекрачвайки прага, то да види, че това е едно място, където прегледа сякаш е между другото. Той идва да играе, да се успокои, родителите да се успокоят също, което е много важно, прегледа да протече по най-безболезнения начин и в крайна сметка детето след това да бъде излекувано. Тук наистина всичко изглежда по този начин. Зрителите ни ще видят колко цветно е навсякъде. Всъщност вие го правите точно с тази цел, за децата да бъде спокойно, да влязат. Изобщо не изглежда като болница също така. Това ми направи впечатление на мен. Колко кабинета има тук? В лечебницата има три кабинета. Този, в който се намираме, кабинета на феите, защото всички лекари, които ще работят, сме жени, майки и феи, които общо взето правят чудеса, така че децата да оздравеят. Това е основният кабинет, който ще бъде за прегледи. Другия кабинет е предвиден за провеждане на функционални изследвания, ехографски изследвания на коремните органи, на мозъка при кърмачетата, електроенцефалография. Това е един важен и основен метод в детската неврология. Предвидено е правенето и на лабораторни изследвания в колаборация с водеща лаборатория в страната, така че да затворим целият цикъл от нужди на пациента, влизайки тук, той да бъде, да му бъде дадена възможност чрез всички тези изследвания да получи точната диагноза. Третия, моята гордост, кабинет е предвиден и ще бъде дневен стационар. Тоест, това е мястото, където все едно си у дома, но всъщност, когато си зле, идваш лекарите и медицинските сестри да ти помогнат и в домашна обстановка да оздравееш и след това да си отидеш в къщи.
Доктор Делиганева, вие имате специалности по детска неврология, детски болести. Как един родител може да разбере, че детето му има неврологичен проблем? Ами една част от проблемите, те са заложени още вътреутробно. За щастие, медицината е изключително напреднала. Пренаталната морфология дава една доста така голяма яснота около здравния статус на плода още по време на бременността. И някои от проблемите могат да бъдат видени и след това да бъде реагирано веднага след раждането. Това са едните неща, които родителите са запознати още преди детето да се е родило, да се е появило на бял свят. След това самия процес, родовия процес и неговото протичане залагат друга част от проблемите. Ако детето се роди преждевременно, ако има комплицирано, т.е. усложнено раждане, ако веднага след раждането не настъпи нормалната, за след това адаптация кардиопулмонална. Всичко това са сигнали, че детето и неговото здравословно състояние трябва да бъде проследявано от специалисти. Това е в най-ранния етап. След това следва кармаческия период, период на най-бурния растеж и промени големи в детския организъм, където вече от моите наблюдения, за щастие моя, родителите са изключително добре запознати във всеки един етап и месец, двигателно и нервно-психически, какво и физически, какво трябва да се случи с тяхното дете. Та, ако едно дете до шестия месец не е започнало кармач след раждането, не е започнало да държи стабилно главата, ако до деветия месец, десетия не е седнало стабилно, ако до година и половина не е проходило, казвам ги в късния им вариант, за щастие родителите се обръщат много по-рано, това са червен сигнал, че има нещо, заради което трябва да бъде осъществен преглед от специалист. А може ли да се обобщи, кои са най-честите неврологични заболявания при децата? Най-честите е нещо субективно, по простата причина, че за родителя, ако дори и става дума за някакъв по-лек по скалата на тежест и обратимост на оплакванията проблем, за него той е най-честият, тъй като страда неговото дете, но така или иначе в големия кош на детски неврологични проблеми има социално значими заболявания, едно от които е епилепсията, която за нещастие в детска възраст е с частота два пъти по-голяма, отколкото частотата при възрастните, по простата причина, че тези проблеми, които говорихме, вътреутробните, перинаталните, водят до повишен риск от поява на това заболяване. Често срещани са, сега ми се наложи така да направя едно наблюдение в състоянието на COVID-пандемията и отражението и върху децата. В момента има зачестяване на тиковите невротични състояния, на главоболието, на тревожностите, на безсънието, на детските кошмари, свързани с изолацията и с стреса, на който сме подложени всички. Следствие на стоянето вкъщи. Точно. В много голяма част от времето. Вие споменахте част от вродените и наследствени неврологични проблеми, в какъв етап от развитието на детето могат да се хванат. Кои са обаче онези осложнения, които могат да се появят при самото раждане? За съжаление, в някои от случаите раждането тръгва леге артис, т.е. гладко и безпроблемно, но понякога самия процес на родовия акт се осложнява или започва по-протрахирано, т.е. по-продължително от обичайното време, за което трябва да излезе плода. Детето е с предлежание, което, т.е. позиция на излизане, която не е обичайната. Случват се и някои проблеми по време на самото раждане, така че
В момента, в който се появи на бял свят новороденото, има един Apgar скор, по който неонатолозите, които присъстват на раждането, определят състоянието на детето, което пък за нас детските невролози е изключително важен показател, освен всички други особености и детайли около раждането, за да се прецени това, което се е случило като проблем тогава, дали има връзка с проблема, с който са дошли малко по-късно. Преди малко споменахте метода електроенцефалография. Кажете ни какво точно представлява той. Знам, че е безболезнен, не облъчва децата. Това е много важно за родителите и винаги го обяснявам, че метода е неинвазивен, т.е. ние по никакъв начин не причиняваме болка на детето, по никакъв начин не го облъчваме, правейки това изследване. Методът дава изключително важна информация върху активността на мозъка и проблемите, свързани с нея, и е основен метод при поставяне на диагноза епилепсия в детска, и не само, разбира се, в детска възраст, но диагнозата епилепсия и електроенцефалограмата са просто неразривно свързани. И накрая, как протича един преглед в лечебницата? Прегледа в лечебницата първо протича с усмивка от лекаря, който посреща детето, и с неговото предразполагане. Погрижили сме се за това още на входа да има сензорно табло, където децата да забравят, че са в медицински център. Не само децата, и възрастните забравяме. Признавам се, че и аз да. Преди да го монтираме, много е приятно и много отпускащо. Бивайки предразположени още на входа и влизайки тук, първо протича с моето запознанство. Аз казвам аз коя съм, аз съм Ралица, и ако детето е във възраст, в която може да говори, казва своето име, оттам нататъка сваляме бариерите помежду си и започва прегледа без стрес и с усмивка. Много ви благодаря за това интервю. Целият екип на Code Health пожелава много успех на лечебницата. Благодаря. Това беше доктор Ралица Делиганева. Останете с програмата на Code Health.